Да Let's видим go. какво the fuck ще се случи. Окей. Хайде. Окей, Басейн едно. Спин ту вин. Спин ту вин. EDG. Група едно попадат EDG. А група EDG. Ремов. Записвам. EDG. В А група. Да. Така, следващо. Продължаваме група Б. Група Б. Като първи сид. ПСЖ. ПСЖ, добре, чаеш. Трудно да се отварям колата. Ти в Excel ли го пишеш това? Не, ти го пиша на една нова под го пиши. Браво, мръзо, браво. Така, окей. Okay. Нищо. Да ми е удобно. Нищо няма. Така. И сега, С група. Нали, C и D група. 50-50, да, 50-50. C група Mad Lions. И D група DK. Mad Lions и D група са DK, окей. Okay. Да, пиши. Окей, okay. We spin така. To win. Така, да видим. Кой ще попадне в група с EDG? 100 Thieves. Ок. 100 Thieves. Това изглежда невероятно. EDG имат безплатна група за сега. Да. Може да попаднем в група Б. Mm-hmm. Така, Б група. И Б група... GNG. Добре, GNG. И сега, автоматично... Sink or swim, lads! И FX останаха. Благодаря Влади за стрима. Благодаря Влади за... FX автоматично отиват в група С. Фанатик автоматично отиват в група D. А, да, защото да, не можеш да имаш... Защото Mad Lions и Фанатик не може в една група. Да. И так, Team Liquid. Така, TL. Ух! Spin to win. Добре, кой попада в група? Това ще ти кажа. Чоук! Рог отиват в група, ужас. Каква е тази група, бе? Както и да ги направиш групите са unwinnable. Буквално трябва да имаш 100 Thieves и PSG в една група. Че да някои от другите да има някакъв шанс. Like, cringe. Yes. Добре. Ааа, следващи. Чакай, искам да видя нещо. Дали следващите групи не са попълват сами. Не, добре. T1 автоматично отиват в C група, нали? T1 отиват в... не са, не може в група B, отиват в група C. Да. Останаха два отбора, чакай се, останаха два отбора. Американските могат Liquid... отидат където искат. RNG обаче могат... да, и RNG могат отидат на две места. Yes. RNG също могат да отидат на две места, но добре, въртим. Spin to win! Отива в група Б първи. Им Ликот отиват в група Б. Майко, което е в група. Холи жет. И RNG къде отиват? RNG отиват в група Д. Групата на смъртта. Холи жет. Ей, ако това е реалния груп дроу, това е възможно най-добрия вариант за Rogue. Дали, всъщност не е най-добрия вариант. Най-добрия вариант, ако PSG има първи сид. Дай да попълним и останалите. Да, добре, да предположим, че топ сидовете излизат от групите. Така, Според мен няма кой друг да им състави някаква пречка, освен може би Demolition Focus ми. Така, да речем, че C9. LNG, да, C9 LNG. C9 LNG и Chovy Life Esports. Hanwha Life. Да. И да кажем, че Beyond излизат също. И Beyond. Са втори сид от Тайван, да. ECS, да. Окей, okay, си тестваме. Hey. Тестваме си късмета. Сега, чакай, не първо трябва да вкараме китайски и корейски отбор, защото те трябва да имат само едно място, където мога влязат. Да, т.е. да ги изтрия направо, HL и LNG. И чакай да видим, те сигурно ще са попълнят и останалите и, сами. Не, BYG и C9 са coinflip, защото само, нали... C9 да има два отбора в групите и PSG има един, в смисъл. И група Б им PSG. Трябва един китайски отбор, LNG пишем там. Върткам бе ли? Чакай да вкарам LNG и Hanwha Life. Така, чай сега видя. Hanwha Life, коя група са? Hanwha Life трябва да са в... група Hanwha Life. Успех!
Успех. Вероятна група. Успех. Роуг има шанс. Роуг има шанс. Да, Роуг има шанс. Роуг има шанс. Нали, да излязе като втори сид, нали, да не сме луди, няма излязе като първи сид, няма се лъжи, не сме толкова наивни. Не сме невъзможно толкова. Е, братле. Не, невъзможно излязе като първи сид, ако го направят, ево е. Що и не го тук сега вече така? Въртим. CD9 или Beyond, давай. Так. Але. Ето дизастър. Който го изтеглим, отива в група C. CD9. So, и двете групи изглеждат зле, ама мисля, че група C е по-добре. CD9. CD9 отива до група C, добре. И кой отива в група? Beyond отива от групата на смъртта, Gaming got fucked. Опа, чакай. Модум. Да, ако Cloud9 бяха отишли в група D. Holy shit. Не, и, реално имат ли някакъв шанс на въпроса? Чакай, че трябва модно набързо, на секунда. Ако, нали, не си превъл чата, защото съм молник. Моде. Yes, sir. Те си мисля, че съм те модно. Съм ретарен. Я напиши нещо. Така. Добре. Ой. Колко пък да е зле? Не, Мишо. Групите не изглежда толкова зле. Групите не са прати толкова скрин, зле. Прати скрин. Чакай сега. Прескочим един ред да се върнем нагоре, да не се вижда а простотия. Скриншот. Няма значение кой му отзаря. Тя го скриншот не е хубаво. Така, да видим winable. Кръста и изящество. Защото си не е в която двете групи да бяха попаднали, няма излизане. Нали, ако трябва да бъдем честни. Ако излезеш от групата на смъртта. Евола ти за ментала. И така изглеждат финалните групи. Не, положението не е толкова зле. Можеш да има много по-зле. Така, Рок могат да излязат, защото нито 100 Thieves са... Те нямат американци в този отбор, макар че американски отбор. Нали. Де факто, нали. Единственото им препятствие е 100 Thieves. Тоест, 100 Thieves... Нали, в тази ситуация имат някакъв шанс да продължат към четвърти. Тоест, не. Тоест, да, четвърти. Не е толкова зле. За тях. Обаче група за е просто EDG, приятели. Просто EDG, приятели, абсолютно. Група B... EDG излизат със сигурност, обаче за втория сид не съм сигурен. Група Без B... който рова не е много. Група B... Не знам LNG как се представят в Best of One. Може би бъркам обаче... Едва като... ли са много добре. Нали, може да се бъркам обаче, когато гледах нали, LPL. Се ми струваше, че LNG губише първите игри. Нали, ама не съм, че, да, мисля, не, съм, не съм на 200% сигурен за това. Не съм го казал като факт. Така група D е... Обаче да, мисля, че просто Alphari смърфа над Ханаби и над Rascal. И дори и над Ейл. Може би Ейл е единственият, който ще го мачне по някакъв начин. Въпросът е факта, че Алфари ще смърфи над тях. Дали е достатъчно, за да спечелят и да излязат от групи? Не знам, това, чакай. Това вече е по-големи въпрос. Ако гледна отборите като цяло, може би Team Liquid може би парат бот сайд? Не, в смисъл просто драфнат някакъв weak side за бот лейн. Core JJ, нали, mid top. И това. И това. Няма да занимаваме с ботлейн. Обаче въпросът е, че като Team Liquid играят срещу Genji, BDD и Клит просто ще смърфят над Санторин и Дженсън. Последно като се спомня от Дженсън, Дженсън игра много зле. Ако се стегне. Дженсън на финалите беше, да не казвам траш кеннаман. Не беше топ тир мидлейн. Той си беше траш. Не беше топ тир мидлейн.